Значи, че политическата криза продължава. За основните партии и коалиции в България най-важни са местните избори, които наближават през есента на тази година. По-специално Продължаваме промяната и Демократична България трябва да запазят своята коалиция здрава, защото на местните избори имат много голям шанс да победят в София, евентуално в някои други големи градове. В същото време обаче този вод на българите означава, че като че ли трябва да се мисли за някаква голяма коалиция между ГЕРБ и СДС от една страна и Продължаваме промяната и Демократична България от друга страна. И проблема е, че самата коалиция Продължаваме промяната и Демократична България едва ли е на едно мнение по тази тема. Така че това е най-любопитното. И разбира се, другото любопитно на тези избори е, че Възраждане, една по-скоро радикална формация, набира 100 000 гласа повече в сравнение с последните избори, е един от големите печеливши в тези избори. Третото наистина любопитно е, че изненадващо в парламента влезе формацията на Слави Трифонов. Има такъв народ. Между другото, това е формация, която кампанира главно по македонския въпрос. Така че това са три от новините от снощи или от днес сутринта. Като че ли най-стабилният вариант за някакво управление на страната остава някаква форма на сътрудничество между двата големи блока, но те са в много тежки отношения помежду си. Ве загрижува ли процентот на добиени гласови на Има таков народ на Слави Трифонов, кој што ја гради својата политика во однос на македонското прашање од една страна и видовме дека има капацитет да ја урне и владата на Кирил Петков, последниот случај? Вижте, македонският въпрос е много важен въпрос в България. Тоест, аз тук не виждам някаква особена изненада. Македонският въпрос, между другото, е изключително важен и за Възраждане в техния дневен ред. Въобще в България този въпрос се следи. За България това е сериозен въпрос, макар че това е исторически въпрос и българското общество не е толкова активно по тази тема. По-скоро това е фонова тема, базисна тема, по която има много широк обществен консенсус в България. Сакате да ми кажете дека без разлика на тоа која коалиција партии ќе формираат идната влада, односот кон македонското, како што го нарекувате вие, прашање, останува непроменет? Ами това е историческо прашање за България. И то няма как да се промени с оглед и на историческата истина, с оглед и на заедничката ни история. Това е за България важен въпрос. Почти всеки трети българин, кажи речи, живееш в България, има някаква родствена връзка с Македония. Няма как да е иначе. Но вижте, има значение какъв тип политики ще се водят. Ако в България се сформира по-скоро прозападна някаква форма на евроатлантическа коалиция, струва ми се, че това може да благоприятства и отношенията между двете страни.